Здравейте, аз съм Джорджо и днес играеме Майнкрафт. Добре, играеме в... тук. И ще играем тук. Играем на таблет. Да. Това. Не съм снимал отдавна клипове, защото таблета ми беше на ремонт. Добре, че ще запази YouTube канала ми. Аз съм Джорджо и почваме да играем. Ще играем само 3. Играем само едно. Трябваше го за стримове. Както казах, вихрените ги няма. То е вечер, сега е 19:06. Говоря така, що съм с Коби. Добре, нека започваме. По-малко разговори, повече правилно. Добре. Чакаме, не може да се мърне. Окей. Значи, ако искате да видите как изгледам, сега някой ден ще се стиковам в YouTube канала лицето, да ме видите как изгледам. И така че нека да започваме. Ще се върна... Добре, няма да скипвам. И да почнем. Не знам, що взех само това. Просто исках да взема меч. Говорното ми е меч. Не бъркай. Не знам, що да взема. Има храна. Да бегаме. Отпочва войната. Добре, чакай сам. Тук има чест. Това за бронята. Вече убих мамонти. Тега не... Добре. Така ще играем само една игра, ще почва се съвсем по-често. Така, добре. Това голямо, това е голямо. Не бе! Добре. Не знам, на клипа може малко да ми лаги запечва, отрязва. Но не знам да ще лайкнете, да ми гледате канала. И най-важното, забавлявайте се. Добре. Повидам 2 честа на среща. Да ви кажа, моят любим терен, нали, да, чакайте, че забавих. Ще ви кажа как се там. Каска. Сил. Окей, трябва е броня. Айрон броня. Къде видява да... Това е кой нещо много бърна. Чест. Чест. Майко! Обърквам се. Чест на хоризонтал. Думя, че ще го бие. За жалост. Да! Ето! Видяхте ли? Това беше един от радостите мои лагове.
И да се изключи видео. Това ще му проверим. Броня. Няма ще му провери. Ето събрахме цяла Айрон броня. 6. Идем право 6. Идем кашки. Опа, още един 6. Аз ще върнах. Добре. Тук е този бран. Добре, ще качим там горе. Свободното ми време ще качвам доста клипове. Но са кратки. Добре! Добре, чух сега... Уау, какво точно? То ще идва, бе! Майко, то ще идва, бе! Ай, бе, как сега? Близ бях, страхме да погледна. Ай, майко! Някой умре зад мен. Умре някой на него. Две. Не знам ли в този епизод ще се направя нещо, ама да се надяваме, че ще... Този епизод ще бъде готин, ама си малко кратък. Go about the... Тя го би... Дай коста, бе. Тя е здраве да умре, си зарод. Ей сега. Обре, бе! Бе! Майко! Бе! Майко, бе! Добре. Това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал, беше кратък. Добре.